Здравейте, колеги! Продължаваме с урок 3 и той ще бъде за изчертаване на форми. Стандартни форми, нестандартни форми, ще свързваме рамки, ще изравняваме делители и така нататък. Това, което в момента виждате на екрана, ще публикувам като допълнителен бонус към урок 3. Така, започваме с изчертаването на различни конструкции. В предния урок стигнахме до там, че можем да създаваме сами оферти и тогава изчертахме един обикновен двост прозорец. Така. Вече знаете как се създава нов модул и днес темата ще бъде ето тази лента. Готови конструкции, стандартни форми, нестандартни и още няколко неща. Така, започваме с най-лесното. Така, първо менюто форми. Този панел с форми дава лесен достъп до стандартните геометрични форми, но не всички. Как работи? Аз ви показах как работи в самото начало стандартния правоъгълник, но по същия начин работи и всяка по-сложна конструкция. Кръг, триъгълник, трапец, въобще всичко по същия начин влиза с заложен материал и всичко готово за изработка. Така, понеже панела няма как да бъде безкрайно голям, за да покаже всички възможни стандартни форми, тук ще ви покажа списъка с други форми. Така, той отваря нов прозорец и тук в един по-разширен, по-дълъг списък виждаме един по-голям набор от стандартни геометрични форми. Стандартни геометрични форми. Така, можем да използваме помощника за създаване на форми. Ако, например, разбера ето това, готическа арка, тук директно мога да заложа размерите. Тук са много малко, тук са само 2, но ако, например, разбера ето това, тогава се появяват повече параметри, които мога предварително да заложа. Но мога да го направя и тук, директно от чертожното поле. Така. Това накратко са стандартните геометрични форми. Тези, които са дефинирани в геометрията. Ако обаче този списък не ни върши работа и ако искаме да начертаем нещо по-сложно, можем да използваме ето този бутон за потребителска форма. Той позволява буквално да скицираме по чертожното поле форма, която меко казано нестандартна или направо няма приложение в някаква такава нестандартна форма можем да се изчертаем сами. Махаме, защото е много грозна тази. Така. Когато изчертаваме различни форми, можем в едно и също поле да направим две или повече независими конструкции. Ето в същото поле просто добавям модули. Каква е идеята? Идеята е, че когато правим, например, вратопрозорец или тераса, тогава обикновено свързваме няколко отделни рамки в една обща конструкция. Как става това? Трябва да използваме бутона за свързване на рамки. Той се намира ето тук долу в дъното на лентата. И се казва свързващ профил. Всъщност той наистина изписва реален свързващ профил, когато съединяваме две рамки. Как става съединяването? Маркирам веднъж цялата каса, после още веднъж маркирам вече само профила, който искам да свържа с ето този профил тук.
Сега задържам контрола на клавиатурата, пак маркирам тази рамка и още веднъж, за да остане само изолиран този профил. Значи тук беше важно, че задържам контрол. И сега вече, след като са маркирани двата профила, които искам да свържа, мога да натисна бутона за свързване и свързването автоматично се... Сега виждате, тук има един профил, който е дефиниран в тази система на D-Koenig и той си има геометрична широчина, която добавя реално разстояние между двата профила. Това може да бъде колона от 90 градуса, може да бъде тръба с адаптор за произволен ъгъл, а може да бъде и свързващ профил с нулева теоретична дебелина, т.е. този, който влиза вътре в каналчетата на касата. И де факто тук двата модула ще бъдат опрени плътно един до друг. Така. Нека да свържем и този прозорец. Всъщност, сега мога да ви покажа как ще свържа ето този профил с този тук. Така, сега натискам Ctrl и задържам. Добре. И свързвам. Всичко само се подравнява. Още едно упражнение за свързване, когато имаме класическия случай на вратопрозорец. Сега ще направя една така наречена балконска врата, която си е структура на прозорец. До нея ще направя ето така една... Какво е това? Прозорец. Добре, и искам да ги свържа. Така. Тук, за да изглежда по-добре, ще обърна посоката на крилото. Добре. И ето така правим свързване. Така. Тук обикновено слагаме делител във вратата и хубава функция в програмата да изравним ето тази линия на стъклото с ето тази линия на стъклото на прозореца. Сега пак трябва да маркирам едновременно двата профила, които искам да изравня. Значи делителя и касата. Пак така с Ctrl задържам. И натискам бутона изравняване на делител. И сега тази линия е изравнена. Сега тук малко отклонение. Ако мога да изравня и по всеки друг профил. Например, ако тук сложа крило, мога да маркирам профила на крилото и по него да изравня делителя. Ето така. Не че в случая има някакво приложение, но ако примерно прозореца беше тук, отваряемата част, тогава може да изравня по този профил, по тази линия. Така. Връщам стъпка назад с Ctrl и Z. Добре. Нека да направим една врата, в която искаме да сложим делител, но под някакъв ъгъл. Това е много интересно. Тук стигаме до този панел разделители. Той ми позволява да слагам всякакъв вид разделители в маркирана клетка или да създавам готови конструкции, както преди малко видяхте, с вече заложени делители. Връщам стъпка назад. Така, сега искам да сложа делител, който да започва ето от тук и да върви под наклон нагоре. Може би в практиката това се налага често. Няма как да сложа хоризонтален или вертикален делител, а искам да направя крив с подобен инструмент, както имахме тук при изчертаването на каси. Също така имаме и за изчертаване на делители. Какво ми показва той? Когато тръгна да изчертавам делителя, тук ми помага програмата с някакви точки, към които вижте, помага ми на 3/4 да разделя, на 2/3 и разни други репери, така да ги кажем, които могат да бъдат полезни, но може би не.
Това, което обаче виждам често в практиката е, че вашите клиенти залагат тук някакъв размер, например, да кажем 500 и тук, например, го искат на 700. Ето така. Сега така вниманието обаче. В момента, в който заложих размера 700, веднага ми се развали размера 500. Ако искам да си го оправя, пък ми се разваля горното 700. Това е така, защото програмата синхронизира тези две точки, за да ми запази ъгъла на делителя, така както съм го начертал в началото. И ако искам да изключа тази синхронизация и да въвеждам по-отделно двата размера, тогава трябва да маркирам делителя и тук някъде да намеря ето това, точки за синхронизация, тази опция на делителя и да кажа не. Пак повтарям, че в тази лента виждаме свойствата на маркираното нещо. Маркираното нещо пък го виждаме в лентата за Explorer на проекти. Тоест това, което маркирам, го виждам тук как е маркирано и виждам свойствата му тук. Обратно, ако тук маркирам нещо, то се маркира и в чертожното поле. Има връзка между тези две ленти. Между тези три панела всъщност. Добре. Връщаме се на синхронизацията. Изключихме синхронизацията на точките на делителя и сега вече би трябвало да мога да въведа своето число 700. Ето така. И вече делителя има две независими една от друга точки за синхронизация. Даже сега мога да напиша тук 500. Ето така. Така, какво е много важно да знаете тук? Размера 500, който съм заложил на точката на делителя, всъщност не е това, което очакваме по принцип. По принцип сме свикнали да котираме ето тази точка, в която центъра на делителя контактува с клетката на остъклението в крилото. Програмата обаче в всяка логика и за обков, и за делители, и въобще всички синхронизации се случват на база фалца на крилото. Това е много важна особеност, моля имайте я предвид. Тоест размера 500 е мисленото продължение на централната ос на делителя в пресечната е точка на линията на фалца на крилото. Фалца на крилото в момента не се вижда. Така. Но размера 500 показва точно тази пресечна точка. Добре. Последното, което ще ви покажа за днес е как контролираме размера на стъклата. Най-простият сценарий е този. Например, ако в една такава конфигурация от 3 клетки искам да получа еднакви размери на стъклата, имаме автоматична функция за това. Сега, каква е идеята? Виждате, че при изчертаването и автоматичното разделяне програмата изравнява междуосовите разстояния на делителите с външния габарит на касата. Т.е. тук числата са еднакви, 733 мм, но всъщност размера на стъклата е различен. Ето това стъкло е с размер 661 мм, средното обаче е с друг размер, 683. Крайното 661 отново. Т.е. тези две са еднакви, средното обаче е с друг размер. Аз бих желал да ги направя еднакво широки и инструментът ми за това е такъв. Значи единият вариант, разбира се, е да хващам калкулатора и да смятам, но мога да направя така. Маркирам долната каса и спрямо нея подравнявам широчината на тези стъкла с този бутон баланс нагоре. Какво значи баланс нагоре? Ами нагоре спрямо тази каса. Ето сега като натисна бутона баланс нагоре, тук нещо мръдна и сега имам размер на трите стъкла абсолютно еднакъв. Тоест, ето този първия е 668, втория също, третия също.
668 мм е широчината. И разбира се, тук разстоянието между осите стана различно. Малко по-задълбочено, ако искам да сложа тук крило и тук крило, мога сега, след това да изравня стъклата. Значи пак маркирам касата, изравнявам и сега в този си вид вече с отваряемите крила, стъклата пак са еднакво широки. Ето, 600, 600, 600. Така. Сега, за изравняването има една особеност. В случая имахме проста конструкция, в която спрямо един профил изравняваме по широчина всичко нагоре. Между другото, мога да направя така, да маркирам горната каса и да изравня надолу, спрямо нея. И сега ще видите това кога има значение. В следващия модул искам да се направя нещо по-сложно, като да го наречем нещо като окачена фасада. Нека тя да бъде широка 4000. Пиша ли? Опа, не тук. Тук въвеждам полетата, нека да има 4 полета. И тук 4 полета. Добре. А тук ще въведа размера по габарит. 4000 широка и примерно 3000 висока. 3000 висока. Така. Сега. В момента всичко изглежда много красиво тук като оси. Всичко е на 1000. Тук пък всичко е на 750. Но вие сте наясно, че имаме тук различни стъкла. Ето размера на това стъкло е 928 на 678. Това е с друга височина 700. Това пък е с друга широчина. И ако искам да изравня тези стъкла да са с еднаква височина и широчина, трябва какво да направя? Старото упражнение от преди малко. Само, че да го направя този път с касата отгоре. Маркирам горната каса, подравнявам надолу спрямо нея, т.е. така. Сега тези три делителя мръднаха и всички широчини са ми еднакви. 939 мм са ми широчините. Сега какво правя с височината? Логично е да направя абсолютно същото нещо и сега внимавайте. Маркирам касата, тази, лявата, и спрямо нея правя баланс вдясно. Натискам и сега обърнете внимание какво се случва. Ето. Значи спрямо нея тя оправи ето тези делители и сега тези стъкла са 4 еднакви, с еднаква височина. 689. 689 са и 4 стъкла. Но проблема остана при всички останали стъкла. Тоест, подравняването важи само към директно контактуващите делители. И ако искам аз с едно движение да подравня цялата фасада, връщам стъпка назад, за да изравним отново всичко на 750. Така, ако искам да изравня цялата фасада, какво правя? Едновременно искам да кажа на всички профили, този и този, да изравнят стъклата си спрямо тях. И точно така, по същата логика ще направя и командата. Първо маркирам първия профил, спрямо който ще изравнявам. Задържам контрол на клавиатурата. Маркирам втория. Продължавам да задържам контрола. И маркирам всички вертикални профили, спрямо които искам да изравня хоризонталните делители. Тоест, едновременно на тия 4 профила ще кажа да се изравнят стъклата, които контактуват с тях отдясно. Ето сега натискам бутона баланс вдясно. И получих това, което искам. Сега ви гарантирам, че всички стъкла са еднакви. Нека да проверим. Това, например, е с размер 939 на 689 и ако проверя този диагонал е с точно същия размер. 939 на 689.
Така. За днес приключвам до тук. Това видео беше малко по-късно, но работната седмица започна и нямаме много време за монтаж. Както ви обещах, ето този модул ще публикувам като демо видео, да видите как се изчертава. Съвсем не е сложно, въпреки че в началото изглежда малко страшно. Програмата е много гъвкава и позволява всякакви нестандартни форми, и това ще видите след малко. Благодаря и до чуване.